Госпожо, как се казвате? Маргарита. Откъде сте? От Шипково. Идвали сте на преглед при мен кога? Ами някъде около 13 години са със сигурност. Преди 13 години? Сигурно е толкова. Имали сте проблеми с крака? Да, с единия крак. Само с чехли ходих. И трябва да се спирам, за да се почивам, нали? Но... Така беше крака? Така беше. Толкова да. Зле? Ми, зато и дойдох. И тогава какво направихме? Ами... Оправихте ми го. Така? С маратонки си почнах да ходя и вече на високи обувки си ходя. И вече с... Нямам никакви проблеми. Не, не от стукам. Тогава, откато наместихме крака, да. Няма никакви проблеми. Не, отдолу крака ми беше син. 10-12 години. Средно 13. Толкова са, доста време беше. Да. Ами добре, благодаря ви много.